Ако през юли поливаш градината си всеки ден, може би точно сега, без да усещаш, я убиваш. Звучи страшно, нали? Но е истина. В най-горещия месец на годината повечето хора правят една и съща грешка от добро сърце, от грижа, от страх, че растенията ще изсъхнат. И точно тази грижа изгаря корените, спарва почвата и оставя доматите с черни петна отдолу. Днес ще ти разкажа как една жена от села край Пловдив за едно лято едва не остана без реколта и как един стар агрономет каза 3 думи, които промениха всичко. Остани до края, защото в средата на видеото ще ти покажа най-важния похват, който спасява градината в жегата. За него знаят само единици. Да започваме. Юли. Термометърът показва 35 градуса на сянка. Земята пука. Листата на чушките висят като парцалчета към обяд. И какво прави добрият стопанин? Грабва маркуча. И тук започва бедата. Проблемът не е, че поливаме. Проблемът е кога, как и с колко поливаме. През юли слънцето е безмилостно. Ако полееш по обед, водата не стига до корена. Половината се изпарява още във въздуха, а другата половина се превръща в пара около стъблото и буквално сварява младите корени. Кой е в зоната на риска? Първо, всеки, който полива всеки ден по-малко. Това е най-честата грешка. Растението свиква да получава вода само отгоре. Корените остават плитко под повърхността и при първата голяма жега увяхват. Второ, всеки, който полива, попладне, когато вижда, че растението страда. Трето, всеки, който храни растенията с тор в най-голямата жега, мислейки, че им помага, а всъщност ги изгаря отвътре. Какви са признаците, които не бива да пренебрегваш? Листата се завиват на тръбичка. По доматите се появяват кафяво-черни петна отдолу. Това е така нареченото връхно гниене. Чушките спират да връзват. Пръста отгоре е суха и напукана, а отдолу очудващо влажна и спарена. Ако видиш това, спри и слушай внимателно, защото последствията са тежки. Окапали цветове, спукани домати, горчиви краставици и реколта, която едва изкарва док голяма Богородица. А сега историята. В едно село под Стара Загора живее Леля Стефка. На 62 години, с ръце, които цял живот са работили земята. Градината й винаги е била гордостта на махалата. Домати като юмруци, чушки лъскави, пътладжани като че ли от картинка. Но онова лято нещо се обърка. Дойде юли. И дойде жегата от онези, дето и старите хора казваха. Такъв пек не помним. Леля Стефка се оплаши за градината си и реши да я спаси, както знаеше, с вода. Всяка сутрин ставаше в 6, поливаше. Вечер пак. А в най-големия пек, като видеше как листата клюмат, грабваше лейката и разхлаждаше растенията. И по обед. Пият като не видели, казваше на съседката. Ама аз няма да ги оставя да умрат. Минаха 2 седмици. И вместо да се съживи, градината започна да умира. Доматите уйду с черни петна отдолу, чушките, цветовете капят без да връзват. Краставиците, горчиви, жълти, изкривени. Леля Стефка не разбираше нищо. Че аз ги поливам по 3 пъти на ден. Оплакваше се тя. Как да умират от суша, като плуват във вода? И точно това беше проблемът. Те не умираха от суша. Умираха от удавяне и от спарване. Един ден на гости при съседите дошъл братовчет им, дядо Васил. Цял живот работил като агроном в стопанството, обиколил и оранжери, и лозя, и градини. Леля Стефка отчаяна го помолил да погледне. Той влязал в градината, не казал нищо веднага. Клекнал, бръкнал с пръсти в земята, първо отгоре, после по-дълбоко разтъркал в буца пръст между пръстите си, помирисал я. После се изправил, погледнал Леля Стефка и казал само 3 думи. Дълбоко, рядко, рано. Какво? Не разбрала тя. Ти поливаш плитко, често и по всяко време, казал дядо Васил. А трябва точно обратното. Дълбоко, рядко и рано сутрин. Корените ти са като разглезено дете Стефке. Ти им даваш вода на повърхността. Те и не си правят труда да слизат надолу, където е прохладно и влажно. И при първата жега умират от глезотия.
Леля Стефка го гледала недоверчиво. И тая работа с петната по доматите, продължил той, не е от болест. От неравномерно поливане е. Ту потоп, ту суша. Растението не може да поеме калция и ето ти връхно гниене. Леля Стефка не повярвала веднага. Че как така? Да поливаш порядко в най-голямата жега? Звучало и като лудост. Цял живот е поливала всеки ден. Ами ако изсъхнат съвсем, питала тя. Няма, казал дядо Васил. Довери ми се за 2 седмици. Ако сгреша, губиш 2 седмици. Ако съм прав, печелиш реколтата. И тя се съгласила. С трепет, с колебание. Но се съгласила. Първите дни били ужас за нея. Гледала как земята съхне отгоре и се борела с ръцете си да не грабне лейката. Дядо Васил и казал: гледай растението, не земята, отгоре нека съхне. Отдолу има вода. На третия ден направили заедно нещо, което Леля Стефка никога не била правила. Наслагали дебел слой суха трева и слама около корените, така нареченото мулчиране. Дядо Васил обяснил, това е като шапка на земята. Пази влагата, държи корена прохладен, не дава на пръста да се напука. Виждала ли си как в гората земята под листата винаги е влажна, дори в жега? Ето тим, това правим и ние. И започнало чудото. След 4-5 дни листата спрели да клюмат. По обед. След седмица чушките вързали. След 10 дни новите домати били чисти, без петна, а краставиците хрупкави и сладки. Леля Стефка стояла в градината си, гледала и не вярвала, че аз съм ги мъчила, значи прошепнала. От любов съм ги мъчила. Не се кора, усмихнал се дядо Васил. Всички го правим. Обичта в градината не е да даваш повече. Обичта е да дадеш точно колкото трябва и точно когато трябва. И знаеш ли кое е най-хубавото? Онази есен Леля Стефка направи най-богатата реколта от 5 години насам. Раздаде домати на половин село. А сега учи и другите на 3 думи. Дълбоко, рядко, рано. А сега, нека и на теб да предам всичко, което дядо Васил научи Леля Стефка. 12 конкретни съвета. Слушай внимателно, защото 7-ият е онзи, за който ти обещах в началото. За него знаят само единици. Съвет първи. Поливай рано сутрин, между 5 и 8 часа. Поливай, докато слънцето още е ниско и въздухът е хладен. Насочи водата към корена, не към листата. Вечерното поливане също върши работа, но крие риск. Мократа шума привлича гъбични болести през нощта. До 2-3 дни ще видиш, че растенията издържат жегата по обед много по-леко. И запомни, по правило, поливането по пладне е най-вредното нещо през юли, защото водата се изпарява и сварява корена. Съвет втори. Поливай дълбоко и рядко, не плитко и всеки ден. Наливай обилно веднъж на 2-3 дни, вместо по-малко всеки ден. Остави водата да проникне на дълбочина, поне от 20 до 30 см. За домати и чушки, веднъж на от 2 до 3 дни в жега. За краставици, които са по-жадни, може през ден. Ориентировачно по 10-15 литра на голямо растение. Така корените слизат надълбоко, където е прохладно и растението става устойчиво на суша за седмица-2. А пръсването по-малко всеки ден оставя корените на повърхността и те изгарят. Съвет трети. Мулчирай задължително. Покрий земята около растенията с слой от 5 до 10 см суха трева, слама, изсъхнали листа или дори картон отдолу. Започни веднага, преди най-големите жеги. Всичко това са безплатни подръчни неща. Почвата ще задържа влага двойно по-дълго, коренът остава прохладен, а плевелите намаляват. Гола, напукана земя на слънце е като тенджера на котлона без капак. Съвет четвърти. Не храни растенията в най-голямата жега. Отложи подхранването за по-хладните часове или дни.
Торът се дава рано сутрин, върху вече влажна почва, никога на суха земя и никога попладне. При температури над 35 градуса изчакай да спадне жегата, така избягваш изгаряне на корените. Силен тор по обед на суха земя е като да сипеш сол на рана. Съвет пети. Полей първо, тури после. Винаги навлажнявай почвата преди подхранване. Полей вечерта, а на сутринта дай торта. Сухите корени поемат концентрирания разтвор твърде рязко и се увреждат, а върху влажна земя храненето действа меко и растението го усвоява напълно. Съвет шести. Подхранвай с меки натурални средства. Използвай това, което имаш вкъщи. За парка от коприва, за буен растеж, разредена 1:10. Дървесна пепел. Една шепа около корена. За калий. Помага чушките и доматите да връзват на всеки 10-14 дни, вечер или рано сутрин. Така растенията са по-здрави, без риск от химическо изгаряне. Само не предозирай. Щом е натурално, значи може повече. Не важи тук. Съвет седми. Най-важният – направи кладенче около всяко растение. Ето го похватът, за който ти обещах. За него знаят само единици, а променя всичко. Около всяко растение оформи плитка, кръгла в длъбнатина, като чинийка от пръст, с вълче отвън, на около 20-25 см от стъблото. Водата се налива вътре в кладенчето. Така цялата вода отива право надолу към корена. Нищо не се разлива настрани и нищо не се губи. Комбинирано с мулчиране, влагата остава при корена с дни. Направи го веднъж, поддържай го цял сезон. Спестяваш до половината вода, а растението пие много по-ефективно. При поливане на равна земя водата се разбягва и до корена стига едва третинка. Съвет 8. Сенчи най-крехките растения в пека. Опъни стар чаршаф, мрежа против градушка или редко платно над лехите между 11 и 17 часа, само в дните с екстремна жега над 37 градуса. Цветовете спират да капят, чушките и доматите връзват по-добре. Само внимавай, плътно, тъмно покривало, без въздух, спарва растенията. Съвет 9. Разрохквай леко след поливане. Чупи коричката, която се образува отгоре, с малка мотичка, съвсем плитко, на 1-2 см, за да не нараниш корените. Направи го на другия ден след поливане, когато повърхността е леко подсъхнала. Разрохканата пръст диша и задържа влагата отдолу. Не напразно казват, едно разрохкване е колкото едно поливане, а дълбокото копаене в жега къса корените и изсушава земята. Съвет 10. Бери на време, не претоварвай растението. Обирай зрелите плодове редовно през 2-3 дни в разгара на сезона. Бери доматите леко недозрели и ги остави да озреят на сянка вкъщи. Претовареното растение хвърля всичките си сили в старите плодове, спира да връзва нови и повяхва по-бързо в жега. Съвет 11. Пази корена, окопавай на боки, на банки. За домати и картофи загърни малко пръст към стъблото. Направи ниско хълмче около основата, за да се развият нови корени и да задържат влага. Веднъж през юли, съчетано с мулчиране. Така растението е по-стабилно, храни се по-добре и понася по-леко жегата. Оголеният и съхнал корен на припек е беда. Съвет 12. Наблюдавай растението, а не календара. Гледай листата и почвата преди да решиш да поливаш. Бръкни с пръст на 5-7 см в земята. Ако е влажно, не поливай, дори да е горещо. Всяко лято е различно, а всяка градина също. По правило, растението само ти казва какво иска. А днес е вторник, значи поливам е сляп навик, който вреди. И така, стигнахме до края. Нека ги повторим. 3 вълшебни думи на дядо Васил. Дълбоко, рядко, рано. Не поливай всеки ден, по-малко. Поливай обилно и рядко. Не поливай по обед. Прави го рано сутрин. Покри земята с мулч. Направи кладенче около всяко растение и не храни в най-голямата жега. Помниш ли Леля Стевка? От любов едва не погуби градината си, а после само с малко знание направи най-богатата реколта от години. Същото можеш и ти, не е нужна повече вода. Нужно е малко повече разбиране. Това лято опитай поне 3 от тези съвети.
Само 3. И ми пиши в коментарите какво се промени. Обзалагам се, че ще се очудиш. Ако видеото ти беше полезно, сложи едно палче нагоре, за да стигне и до други градинари. Абонирай се, ако още не си, за да не изпуснеш следващите съвети за сезона. И запази това видео в любимици. През следващата жега ще ти потрябва отново. А сега ми кажи в коментарите ти как поливаш през юли чуй сутрин или вечер. И напиши онази хубава дума, с която си пожелаваме взаимно най-хубавото на нас, градинарите. Богата реколта!